Ден 6. Този ден отидох към Нара, защото исках да видя еленчетата там. Нара е първата столица на Япония. Хванах си Шинкансен до там. Нара, Киото и Осака се намират на 20 минути с влак едно от друго и е много бързо пътуването. Отправих се директно към Нара парк, който е обитаван от елени. Има повече елени от хора в него и те просто си се разхождат. Някои са доста агресивни, ако имате храна. Еленчетата са и много мили обаче някои и много се мазнят. Когато те видят с храна, някои почват да ти се покланят, за да им дадеш, и ако не им дадеш, тогава могат вече да те захапят или да те бутат. Научени са да спират и на светофарите, когато свети червено. Отправих се във вътрешността на парка, защото видях, че има един връх, от който се открива страхотна гледка, и като един истински планинар реших да се покатеря до него, което се оказа доста приключение, защото беше изключителна жега, а до там беше час и половина ходене. И на върха се оказа все пак, че може да се стигне и с автобус, но все пак съм доволен от изкачването. Разминах се с много еленчета по пътя, които бяха по-мили от тези в долната част на парка, и най-горе видях една от най-красивите гледки, които бях виждал до момента в Япония. Много ми харесаха еленчетата и затова реших да се отправя към Киото още в същия ден. Не ми беше в плана, но предната вечер си бях говорил с едно момиче от хотела, в който спах, и тя ми каза, че има и парк за маймуни, както парка за елени в Нара, и реших веднага да отида да го видя. Той се казва Арашияма парк и се намира малко далеч от Киото, но с влаковете в Япония може да стигнете навсякъде. Този парк няма толкова много маймуни, колкото имаше елени в Нара, но все пак се разхождат и можете буквално да минавате покрай тях. Маймуните обаче са доста по-агресивни от елените и не трябва да ги гледате в очите, не трябва да им мятате храна, като цяло си е малко приключение с тях. Могат дори да се опитат да ви откраднат нещо и да избягат. Все пак на мен наистина много ми харесаха и това беше един ден пълен само с животни. На края на деня се върнах отново в Осака, където отидох да опитам един пилешки рамен при препоръка на същото това момиче от хотела. Седми ден отправих се към културната столица Киото. Нищо, че и вчера бях там, това не беше по план. Днескашния ден ще съм само там и ще разгледам абсолютно всичко, което мога да видя за един ден. Но за този град ще ви трябват повече от един ден, най-малко седмица. Така че със сигурност ще се върна, защото не успях да видя всичко. Започнах денят си, като станах в 5:30 сутринта, за да мога да дойда до Фушими Инари, едно много популярно място сред туристите. Това са едни тори, така се казват. Това е един парк, който е пълен с тях. Вървиш и те са навсякъде. Като цяло можеш да обикаляш с часове там, безкрайни пътеки, но аз се качих до най-високата точка и оттам се спуснах надолу. Пълно е с всякакви животни, има дори и маймунки и еленчета също. Свещеното животно тук беше някаква котка. Имаше и доста котки, истински. Качих се най-горе до храма, който е храм без хора.
просто отиваш и се молиш там. Много интересно шинтоистка традиция. А пък на слизане имаше и една бронзова будистка статуя на богинята Инари, която е богиня на Ориза. След това стана време за една хубава закуска и се отправих към техните прочути магазини, комбини, както те ги наричат. Това е 7-Eleven, един от моите най-любими магазини за тези дни. Вътре е пълно с готови яденета. Аз си взех пак сандвич, защото са страхотни. Има сладки работи, неща за пиене, има топли неща за пиене, абсолютно всичко. След това тръгнах на една разходка към Тофукуджи. Това е един от безбройните хамове в Киото. Разходих се в него, посетих един парк също до него. Имаше вход, който пак беше много символичен. До сега още не съм плащал за музей или храм повече от 10 лева. Имаше много монаси, а пък това е градината, която имаше много хубави летни растения, които так му бяха цъфнали. Страхотно място. След това се отправих към музеят на Киото. Тук виждате колела, много се впечатлих, защото хората си държат всякакви неща на улицата, без да са ги заключили. А пък ето това е ремонт и е направено страхотно за пешеходци, всичко обградено, има откъде да се мине. Това е улицата към музеят на Киото, за който се чудих дали да вляза, защото не можах да видя Google Maps много снимки за него. Но все пак реших да вляза. Сградата е строена по европейски образец 19 век, когато Япония се отваря към света. Музеят беше наистина страхотен, така че ако сте в Киото, задължително го посетете. Това тук е една сграда, която беше широка в единия си край 1 метър и не ставаше много по-широка нататък. Много интересно място. След музея в Киото се отправих към Имперския дворец, но вече бях много изморен, а този парк беше грамаден. Наистина много голям парк. Обиколих него, не влязох в самия дворец, защото е затворен за посетители и отворен само някои дни. Но имаше едно много красиво езерце с японските риби кой. След Имперския дворец реших да видя нещо интересно на Google Maps, защото имах малко свободно време. Минах покрай замъкът на Киото, но не влязох, видях го само отвън. Пък реших да вляза в музеят на мангата, където има манги, които може да четете, които са на над 100 години. Уникален музей, имаше дори някакъв писател беше там. Хората се редяха за подписи, но аз не знаех кой. Завърших денят в Осака, което е място, където спах, с един превъзходен свински рамен, който ми беше препоръчен от едно момче от мястото, където спах. Ден 8 се отправих към Хирошима, но преди това на гарата седнах да изям едно донбури. Това е телешко и свинско върху рис. Страхотно беше. След което си хванах отново Шинкансена и се запътих към Хирошима. Тук стана един малък гаф, защото не трябваше да съм в този град този ден. Трябваше да имам още една вечер в Осака, но се обърках. Все пак това не ми попречи на хубавото настроение и се отправих към музеят на атомната бомба, който беше най-добрият музей, който някога съм посещавал. Наистина страхотен и много силен музей. Смятам, че всеки човек трябва да го посети. А това пък е сградата, над която е паднала атомната бомба. Оставена е, за да напомня на всички колко разрушително е това оръжие.
След което се отправих към замъкът Хирошима, който не влязох, защото вече беше късно и беше затворил, но пък се разходих около него и се замислих къде бих отишъл, за да си оправя настроението, тъй като си платих още една нощувка и това значи, че ще прекарам поне още един ден в Хирошима. Отворих бързо Google Maps и видях един бар, който имаше доста висок рейтинг и реших да отида там. Казва се Зенкичи. Там си прекарах страхотно. Това беше отново бар тип изакая, където пиете и ядете различни японски мезета. Запознах се с страшно много японци, възрастни повечето. Имаше директор в Mazda. Mazda се прави в Хирошима. Не успях да отида до там, но следващия път със сигурност ще я посетя. Запознах се с жени програмисти, с бейсболни играчи. Беше страхотно преживяване. Толкова много ми хареса, че дори следващия ден пак отидох там.